Здравейте, приятели! Много ми е приятно в средата на седмицата да ви посрещна отново в ефира на телевизия Българе. Днес сме ви приготвили и много интересни срещи с хора, които са превърнали хобито си в професия. Но освен това са се ангажирали с обществени каузи. Ще си говорим за коли, за спорт, за мода, за хранене, но и за безопасно шофиране и здраве. Винаги ми е много приятно, когато в студиото си посрещам красиви жени, защото веднага знам как ще ги обстрелям с въпроси. Защо те могат да изглеждат добре, а други не могат? Спомняте си какво казва любимата ми Ирина Сердарева, тази царица на шапките. Всяка една жена може да бъде специална, стига да го поиска. Други пък дизайнери казват, че всяка жена може да бъде красива, а тази, която не е, просто е глупава. Коко Шанел или който беше казал, няма да се замислям за това. При мен сега вече е Цвети Стоева, с която се познаваме още от предаването Огледала, да, което да. Вече е в историята. То вървеше по BTV, след което по ProBG. 20-тина години има ли? Може би поне 15 има. 15 може би. Да. Много ти благодаря, Гери, за тази покана и че съм тук при приятел отново. Много ти благодаря, че се съгласи да дойдеш и откликна на нашата покана, защото всъщност ти имаш много интересно събитие, за което обаче ще говорим малко по-късно, да, в предаването. Ще ви разкажа. Ние след Огледала се запознахме, работихме заедно и в Клуб Лукс. Да, в Клуб Лукс. Едно предаване, което беше ежедневно. Да, за луксозни... 15-минутно предаване ежедневно. Да. Да. Луксозните вещи в живота ни. Да. Както и луксозни преживявания. Ти какво си спомняш от това предаване? Спомням си, че наистина беше нещо много динамично и пред нас се разкри много различен свят от това, което си представяме като лукс. Мисля, че в днешно време пък още повече се е развило и има какво да се показва, докато преди време вече хората малко повече се притесняваха и не показваха толкова. Да, аз от това предаване запомних, че мъжете имат много по-луксозни и много по-смислени играчки от нас, да, жените. Дали ще бъдат коли, дали ще... Там имаше една тема за коли с ръчно изработени елементи. Кормило или, да, скоростен лост. Чанти с диаманти имаше. Чанти с диаманти за мъже, да, да. Лули. Страхотни неща. Пури, часовници, да, пури. Яхтите. Да, и почти всичко това, което обсъждахме в един цял огромен сегмент от цял сезон на предаването, то беше насочено към мъжете. Да. И това ми се струва много по-смислено даване на пари, когато ги имаш, разбира се, и когато можеш да си го позволиш и си работил за този, за съответния си гъдел, отколкото жените, които дават парите за дрехи, козметика и бижут. Да, зависи как възприемаш нещата. Според мен една жена трябва да се поддържа и понякога това е малко по-скъпо. Да. Аз те познавам, но нашите зрители не те познават. Разкажи ми малко повече за себе си. Къде си родена? Родена съм в София, отраснала съм тук, имах наистина страхотно детство, завършила съм в английско училище по една програма, която си е международна дипломна програма, след това учих култура и изкуство, в момента се занимавам с маркетинг, пиар и организиране на събития. А къде беше моделството в тази цялата линия? Моделството е, между другото, аз така го приемам, въпреки че съм се занимавала професионално и доста години. По-скоро беше нещо като забавление. Донесла ли си ни снимки? Да. Малко по-късно можем да видим. Добре, а харесваш ли детството си такова, каквото беше то в София? Да, харесвам го. Аз имах и село, така че лятото се отиваше на село при баба и дядо, а пък през останалото време в София. Даже в момента се преместих да живея на село. Сега в момента? Да, да. Ти си третия човек в нашето студио, който разказва за това. Единият случай е успешен. Това е новинаря на нашата телевизия. Другия е Мариана Попова, която отиде с Беско и се върнаха. Много Защото странно. Там няколко неща липсваха. Тя каза, много е трудно с бързата помощ, ако ти се наложи медицинска помощ. Трудно е с комшиите, понякога те не искат да се съобразят с това, че ти имаш дете. С комшиите дете, е трудно и в, да, София, в апартамент. Да. Така че на мен лично много ми харесва да живея извън града. Има си спокойствието, двора, кучето, котките. На колко километра си? На около 30. Близо е до София. Пътя е много приятен. Даже докато пътувам към София, преди да започне динамичния ден, се чувствам така, си имам време, в което да се събудя и време само за мен, докато карам. Имаш си релакс в колата, докато караш. Да.
Това е страхотно. А с кого от колегите от предишните предавания поддържаш връзка? Има ли такива, които останаха като твои приятели? Да, даже с почти всички, да кажем от огледала, сме много близки с момичетата, с Катето, с Гери, Теди, всички тези момичета, които заедно си пораснахме. С Цвети също. Ти там беше модел, а в клуб Лукас участваше и в съдържанието. Да. Тоест, нещата, с които се занимаваш, са много разнопосочни. Да, това беше идеята първоначално, да видя какво е да си пред екран и съответно след това да участвам в магията по създаването на телевизионния продукт. Да, защото всъщност много повече работа има в магията по създаването. Да, ти я наричаш магия, но тя си доста... То си е кръстовски труд направо. Да. А как поддържаш тази страхотна форма? Чак страхотно, винаги има какво да се желая. Благодаря ти все пак. Гледам да не наблягам на строги режими и диети. Не съм този тип човек. По-скоро на изграждане на правилните навици. Това е важното за мен и някакви по-леки режими. Е, да, дема ти навиците вече си ги имаш. Не, винаги можеш да си изградиш навици. Навик нещо, предпазваш ли се докато се храниш въобще? Опитвам се, не винаги се получава, но като цяло се опитвам да ям повече печени зеленчуци или риба, по-чисто месо също, да не са пържени, избягвам хляба. Това е нещо, което... Ние след малко ще имаме на гости един човек, с който аз държа да се засечете. Добре. Казвала съм ми, че имаш време спокойно до 10:30. Така че ние ще си говорим с него как той поддържа формата и как ти поддържаш формата. Добре. Защото понякога, всъщност не понякога, то винаги е различно как се храни една жена и къде натрупва килограми и какво трябва да правят мъжете. Някак си на мен ми се струва, че те са по-облагодетелствани, но това пък не винаги е така от тяхната гледна точка. Не винаги. Мисля, че си е специфично за всеки организъм, независимо дали си мъж или жена. А как се глезиш като жена? Доста често се глезя, бих казала. Не знам, позволявам си много неща. Много неща, които искам. Ама имаш време да се глезиш? Да. И да си правиш процедури? Понякога имам време, да. По-скоро при мен ежедневието е много динамично в определени месеци и след това имам около 2-3 месеца релакс. Тогава вече мога да се отдам и на спортовете, които искам да практикувам, и на примерно масажи, някакви процедури и така. А кои са спортовете, които практикуваш? Много обичам да карам ски зимата. Лятото ми е малко по-трудно да поддържам форма чрез някакъв допълнителен спорт заради динамиката на моя ден, но предпочитам вкъщи да си правя упражнения. Просто... Имаш ли волята и времето да го правиш това? Понякога. То не е необходимо чак толкова много време. Нужни са ти около 10 минути на ден. Ако го правиш регулярно и си си го изградил като навик, вече не е проблем. Е, да, но то трябва да се превърне в ритуал. Да, да. И ти не можеш е така, както си порокли или пижама. Когато го направиш един месец, след това вече не можеш без това да го правиш. Някак си деня ти не може да започне добре, ако да. Не си го направи. Хора, които засичам в залата, казват, това ми е вече като да си измия зъбите. Да, точно, изграждаш навик. Моята приятелка, с която заедно правим това предаване, Наталия Цекова, отиде в един салон, за да ни покаже как ще си направи маникюр. Така че ти поддържаш ногтите, нали? Да. Редовно. Да, разбира се. Това поне е задължително. Това е задължително за всяка жена. Да. Нека да видим срещата на Наталия сега. Здравейте! Реших да променя своя маникюр, след като Гергана Стоянова настойчиво и натрапчиво повтаряше за лошия ми вкус в комбинацията на тези цветове, които аз много харесвам. Но това ми беше морското на мен, хора. И затова реших да дойда при едно страхотно момиче, което да поправи моето невежество и да ми помогна да изглежда малко по-така, нали? Идва и есен, правиме предаване, още разни хубави неща. И затова съм при Александра. Александра, здравей! Здравей, Наталия! Аз дойдох. Радвам се, хайде. Сега ще ти покажа какво сама съм си направила. Всъщност една приятелка мен ме нарисува. Бояди се или как? А, лакира. Лакирате. Ето това е приятелко. Е, защо? На мен много ми харесва. И на мен много ми харесва. Аз не мога да разбера защо на Гергана Стоянова ни харесва моя вкус към цветовете. Значи колкото по-лудо е, толкова повече ми харесва лично на мен.
Алекс, я просто се представи откъде си. Аз съм от София. Тук съм родена, тук съм израснала, тук уча. И искам да се развивам тук в България. Добре, какво искам да си избера нещо? Си, аз обичам тъмни цветове, пък според мен на есента и отива така по... А искаш да е нещо пак такова синичко? Например, да ти кажа, или да ти предложа нещо друго. Бе, искам като знаеш, че ли? Знаеш кой цвят много в момента? Аз тъгувам за морето още, еми, да ти кажа. Еми, знаеш, нещо синьо ще си харесаме. Ама да не е такова чисто синьо, такова светло синьо, може би малко по-тъмничко. Искаш да ти покажа моят любим цвят. Добре. Това и да ти кажа, е много модерен в момента. Той всъщност винаги е бил модерен. Ето това синьо, то е малко по-тъмно от твоето. Това е моят цвят. Тъкмо да е различно. Да, това е моят цвят. Както цели веднага. Може би да ми направиш нещо? Все пак аз искам да си нося това, което си е малко различното. Единия ми нока да е различен. Не, разбира се, то добре. Не е различно, ще бъде много скучно. Чакай да видим нещо. Аз не съм скучен човек. Така да е. Нещо пак в синичко да я гледаме. Да ето. Ето това е страхотно. Да, това между другото пак е много модерна и много бърза декорация. Това какво е? Пушък се води. И супер много хора си го правят. Ето и аз. И много интересно. Мислиш да го направим? Да. Ето видиш. Тук ще ми го сложиш него като декорация, добре. А останалите ми ногти ще бъдат лакирани в другия цвят. Хайде да те почваме. Хайде. Докато работиш, да си поговорим. Всъщност ти как реши да станеш маникюрист? Ми то аз не реших. То така си стана общо. Заето това ми е хобби. Хобби от 4 години някъде поне. И всъщност това беше начин да си избягам от скучното ежедневие, от сивото ежедневие, да се справя по някакъв начин с проблемите. И в крайна сметка в един момент просто реших, всъщност баща ми ме накара да запиша курса и аз си казах защо пък не. Беше в такъв период, в който реших, че трябва да се занимавам с нещо различно, да си уплътнявам времето по някакъв начин, записах курса и... превърнах хобито си в професия. Знаеш ли, че аз смятам, че не всеки може да прави такъв тип работа като цяло. Аз самата съм си мислила за вариант, в който да стана фризьор, гримьор, маникюрист, обаче така и не стигнах до тези курсове. Предполагам си минала през да, такъв да, тип курс. И според мен всичко това пак е призвание. За всяка работа си има човек, който да я върши. Значи това е... Ама ако нямаш талант, как точно ми кажи, ще го работиш това? Няма как да. Ами то талант, в смисъл, нещата се научават. Въпросът е да имаш желание да го развиеш този талант всъщност. А ти от кого си се учила или от хората, при които си ходила на курса? То основно са те научили на техники, на... Ами, значи, когато аз изкарах курса, общо взето... Всичко се научава в процеса на работа. Занаят се краде. Нали? Обиколила съм много салони, откъдето съм научила различни техники и така нататък. Гледала съм много клипчета, YouTube, Instagram и така. И общо взето така. Гледам, нали, какво желаят клиентите, рисувам по образец. А ти рисуваш, правиш и рисунки. Да, да, да. Ами, да, аз съм попадала... Това е любимата част от работата. Да. Значи ти си истински маникюрист, защото съм попадала при маникюристки, които ми казват, ами ние не рисуваме. Ами да, не рисувам, аз пък ето това не разбирам. Аз ето това не разбирам. Защо? Защо се наричаш и защо? Нали, маникюрист като не правиш това, което желая клиент. То си изкуство, не е ли изкуство това? Изкуство е изкуство. Много хора казват, че им е трудно да рисуват на ногти, пък дори художници, пък на лист, нали, могат. Аз съм обратно, аз не съм художник, не мога да рисувам на лист, нищо не мога да направя, но на нокът пък мога, защото може би е по-малка площа и по-лесно си го представям. А ти как стигна до идеята да си направиш самостоятелен салон, а не така да чиракуваш, както се казва при някого? Ето в един момент всеки иска да почне да работи за себе си и при мен стана супер случайно всъщност, но това ми е мечта от както се занимавам с това. Нещо беше плановано да се случи много по-напред във времето, след като се завърша образованието и така нататък, но плановете се за това да се провалят. В случая се провалиха за хубаво. Защо в розово, бе, приятелко, избра всичко? Живото, това е първият стол изцяло розов, на който аз сядам. Да ти кажа, и ми е много такова любопитно как се избира точно розово. Ама розови стени, розови дивани и всичко да е в този цвят. Розовото е новото червено. Защо? Защото това пак в времето, наблюдавайки хората,
съм, гледайки жените, съм забелязала, че жените видят ли нещо розово и го грабват веднага. Особено пък ако има розово с блясък, първото нещо, което хващат е то. И както в нали, рекламна стратегия хващаш, виждаш първо нали, червеното и го хващаш него, при жените не е точно така. Те хващат първо розовото. И даже сега в новия салон, когато ми идват клиентките, аз не съм направила друг маникюр, освен розов. Стига да е. Честно. Беше ми много интересно, беше ми изключително интересно дали така ще стане. Абсолютен факт. Дори да не е изцяло розово, има някаква нотка. Розова, нещо задължително. Искаш гляд, че аз съм първата ти да, клиентка, ти която иска синьо. Да, ти си първата клиентка, която иска синьо. Абсолютно. Даже и сега имах една клиентка, тя дойде и ми каза, Алекс, черно ще е този път. Викам, добре, хайде, нека да е черно, тя винаги е в черно. Е, тръгна си с розови ногти. Наистина ли? Ти тук нещо влияеш с това розово, с това модерно червено, така наречено. Абсолютно. Еми, дявам си да идея просто. Добре, това световните тенденции ли са всъщност? Ти по тях ли така се опитваш да се влияеш? Не, защо не? Каква световна тенденция? Глупости, просто... Абе и аз като жена си хващам първо розовото, факт е. Мен никога няма да ме видиш в облечена в розово или нещо такова. Обаче ако става въпрос за всякакви други аксесуари и каквото и да е, що ме розово, значи е моето. И така, просто защото ми харесва. Точно защото ми харесва на мен и е очевидно и на другите им харесва. А смяташ ли, че България така, българките се влияят от тези тенденции световни, които... Всеки се влияе от световните тенденции. Да кажа, ето виж, аз дойдох и си поисках синьо с нещо си. Ако наистина розовото трябва е някой да е различен се, нали? Ама не сме назад, нали? Да му успокоиш, че не сме назад така от към световни тенденции. Глупости. Имаме си най-доброто, разбираме, имаме вкус към нещата. Естествено, така е. Не се... Имаш ли мъже клиенти при теб? Идват ли такива? О, много често, между другото. Даже по едно време, тук в средата на сезона, по-често правих, в смисъл, повечето ми клиенти бяха мъже, отколкото жени. А имаш ли някакво обяснение защо има толкова много мъже фризьори? Аз до момента не съм попадала на нито един мъж маникюрист. А има и маникюристи, но са по-малко. Моята теория е, че първо, това е нали, доказано, че жените виждаме повече нюанси на цветовете, отколкото мъжете. Също така, повече търпение, после ги представяме нещата, поможем да комбинираме един цвят с друг. При тях не е толкова силно развито това усещане и предполагам, че заради това. Ти била ли си при мъж маникюрист? Не съм, но не имам познат, който е маникюрист, между другото. И си работи и така, и си има клиентки. Да. Абсолютно, но пак по-малко са, наистина са по-малко. Аз не бих си направила такъв син маникюр, обаче на Наталка и отива по някакъв начин. Ето това е моя нов маникюр, който си направих. Това се казва омбре между бежово и бяло. И за първи път си го правя и то много ми харесва. Много, много ми харесва и на мен. Много нежно, изчистено. Да, а в същото време хем е нежно, хем не е бълчинско. Ето, да. Показвате ли го, колеги? Нищо не видяха, драгите зрители. Ми добре, нещо видяхте. Между другото съм виждала на церемониите Оскар, Златен глобус, другите, които са на испанските награди, никога звездите не слагат червен маникюр. Никога. Не съм обръщала внимание. Никога на ярко червен. Телесно бледо-розово. Да. Никога тези най-големите. И много естествени прически. Тези завъртени неща и тук букли падат и отиват и отгоре като гребен, няма такова нещо. Да, може би беше модерно преди време това с толкова напудрените прически маникюри. Вече а ти какъв маникюр предпочиташ? Ти сега си все още следния. Аз съм с един цвят. Обичам винаги да си слагам само по един цвят. Предимно да е нещо, което наистина да е свежо, да е интересно. Предпочитам по-летните цветове, въпреки че зимата няма как.
Но предпочиташ лакове, които са за по една седмица и те, или тези трайните, да не казваме трайните, марката? Трайните е по-добре. Решаваш си проблема и след това имаш месец, един месец, който ръцете не един месец, максимум две седмици. Според мен е нормалното време за поддръжка на маникюра. Добре, продължаваме да си говорим за мода и за поддържане на коса, кожа, ногти и как да се грижим за естествената си красота след малко след рекламите. Продължавам разговора при мен с Цвети Стоева, с която си говорихме до сега за мода, за моделство, за какво ли не, за срещите ни под другите телевизионни предавания. Но едно нещо много ме впечатли, което аз те изпуснах за миг. Миг, който беше не знам колко години. И ти изведнъж започна да се занимаваш с автомобилизъм. Каква точно е каузата ти? Защо се увлече по автомобилите? Да, то е доста странно. По-скоро моделстването ме отведе към дрифта. Преди време двукратният ни европейски шампион по дрифт Александър Язов Матрицата ме покани да направим фотосесия с неговия състезателен автомобил. И аз така покрай фотосесията, след това почнах да ходя по събития. В един момент вече почнах да ги създавам тези събития. Станах част от дрифт отбор и общо взето ме повлече целият този свят. А когато стана част от дрифт отбора, колко практика имаше като шофьор? Като шофьор, може би около 5 години, но аз не се състезавам професионално в дрифт дисциплината. Аз се състезавам в тайм-атак дисциплина. Нищо не ми говори тайм-атак. Ето това ти е снимка, да, от Александър Язов. Това е състезание? Не, това е от шоу в едно от най-големите шоута в България за автомобили. Тук това е вече от състезания. От състезание, на което винаги съм там, подкрепям отбора. Това са колите на отбора. Ама ти самата състезаваш ли се? Тук сега вътре, като си в автомобила, състезаваш ли се или само позираш? Тук това е снимка от тази фотосесия, за която ти споменах с Александър Язов. Това вече е събитие, което аз организирам. Тук се опитвам да сглобявам сценарии, разни други неща, които са нужни за участниците в него. Но това сигурно е голяма лудница. Това да. Къде е? Тук получаваме награда за пътна безопасност за 2017 година. С отбора имаме една кампания, която се казва Владей пътя. Ама това е Влади, да, Тодоров, Влада, да. Който той ми беше на гости. Да, да. И Мария Силвестър ли е това? Да, това е, да. Точно 2017 година получихме награда за пътна безопасност за кампания. Вие с Влади ли работихте? Не, той беше част от организаторите на въпросното събитие. Тези снимки откъде са? Това е от БМВ събора. Да, Наум тогава ни беше на гости и се вози при Алекс. Само нямаме право да казваме марки. Да. Това е моето първо возене в дрифт автомобил. Беше доста екстремно, доста изненадващо. Ама чакай сега, ти в дрифт състезанията се возиш или караш? Аз не карам, по-скоро съм част от организацията на такъв тип събития и съм част от най-големия дрифт отбор Мир Фьори. Като си част от този отбор, това означава ли, че може някога да се включиш и като шофьор? Или се изискват за там определени умения? Изисква се наистина много високо ниво на умения и контрол над автомобила. Подготвен автомобил, подготвен пилот. Аз съм доста далече все още от този момент. На мен ми се е случвало, разбира се, да се вдъхновя и за това, но ми казват, ти трябва да участваш със собствен автомобил. След което друго нещо, което разбрах и не бях наясно, беше, че трябва да си платиш някаква сума, да речем нещо като, и то никак не беше малко, 500 лева, за да може да участваш на това, защото там зависи от се включват събитието. Резервни гуми, да. Някакви, нали, демидж, щях да кажа, такива проблеми, ако се появят с автомобила, или дръскотини, да. И някакви още ситуации попадаш, много, в които много различни да... събития има. Има си дрифт състезания, има си просто дрифт карания, има и в други дисциплини. Дрифт си е определена дисциплина. Идва ми следващия гост и аз много се радвам, че вие ще се засечете. Здрасти, бе, Киро. Здрасти. Сега как да ти викам пред зрителите, как да те представя, като Киро Скалата? Разбира се, или... Киро Скалата. One and only. Киро Скалата. Много ми е приятно. Заповядай.
Красавица, е, къде ще настоиш? Това е мястото между ти. Двете? Може да седнеш и тука при цвети. Тук или тук? При цвети по-близо. Айде на диван да повядай. Виждам, че искаш. Е, как да не искам? Как да не искам? Добре, виж сега, ние говорим за една страст на цвети. До сега говорихме за мода, за маникюр и аз затова те помолих да дойдеш малко по-късно. Да. Едва ли те вълнува тая тема? Но все пак да те питам, ти поддържаш ли по някакъв начин кожата и на 90-те години, като падна социализма, и аз почвах да хода като някоя женка, тогава беше модерно. Сега всички вече станаха такива, почах си махат космите и почах да ми идва повече. Не се занимавам. Губа си времето там. Ма как поддържаш кожата на лицето? Кожата отвътре навънка. Такива глупости и да се мажа, значи отвътре навънка системата, просто трябва да знаеш какво да ядеш, какви неща, аз почти на 50 години излезам, виж как изглеждам. Е, да, страхотно. Защото съм открил тайни специални, които... Веднага искам всички тайни да ми кажеш, ако работя за жени. Ще ти разкажа в частен разговор. Не щеш да ги разкриеш на зрителите? Не, ами на зрителите е дълга и широка тя. Трябва 2-3 часа лекция да чета. Мъжете, които ходят да спортуват, аз познавах един, и още го познавам, еквилибрист се казва. Тези, които на две пръчки се вдигат и правят стойки, нали, много здрави момчета. Той тренираше по 4 часа сутрин и 4 след обед. И на закуска изяждаше, да речем, 8 яйца, обаче само 2 жълтъка, всичкото останало белтъци. Аз това, тази система... Ще говорим за яйцата и за тия работи, ако има време, но да ти кажа, тренировките не са най-важното нещо. Трябва да се движи човек умерено, според годините, според възможностите. Тренировката не е най-важното. Даже тя може да те изтощи и може да те състари. Въпроси са други неща. Защото тренировката е само стимул, който кара тялото се променя. За тренировки ще говорим, за нещо друго, за коли, за любов, за жени. Ето, ние казвай за нейната тема, да не я прекъсвам. Страста за, по автомобилизма. Момичето кара автомобили? Да, да, всеки си има ни страст, моята е тази. Дрифтове. Аз съм много по колите, да ти кажа честно. Ето, погледни. Да видя. Това е с моя автомобил. И състезавам се, да, състезавам се, но не в дрифта, в тайм-атак дисциплината. Това какво е? Сега ще ни обясниш какво значи. Караш за време. Колко време? Колко километра? Не, на километри. Въпросът е да направиш най-бърза обиколка на пистата. Да, пак е някаква обиколка там. Колко е? Тя пистата километр? Не е, нали, има определена дължина. Зависи от пистата. Да. Тази писта е тук в България, близо до Калояново, около километър и нещо. Не знам. Има ли други момичета с теб? Има. Хубавото е, че напоследък в тези спортове много повече момичета наблизат. Това си е малко моделско. Да, аз съм. Супер. Благодаря. Да. Аз не се интересувам от колите. Аз се интересувам от хора. Да, това са машини, железа, които ги е направил някой друг. Не е така. Човек. Значи човек създава колата и може да изрази себе си чрез нея. Сега да създават коли, за да могат да изкарват пари цялата работа. Сега, аз си мисля, че ако участваш в дрифтове и в тайм, какво беше? Тайм-атак. Нови работи, това са американски работи. Да. Ако участваш в такива състезания, трябва да познаеш добре колата. Защото аз моята кола мога да карам по един начин, но като взема кола на приятелка, карам по съвсем друг начин. Не е задължително. Ти на такъв тип събития ти се учиш на контрол. Това е идеята. Ти не е задължително да отидеш абсолютно подготвена. По време на събитието ти се учиш на контрол на автомобила. Сега, има къде да. Няма да се блъснеш в стена. Те чужди автомобили ли се състезават? С твоя, бе. Не, правят. Всеки си има състезателен автомобил, подготвя си го. Скъпа работа. Скъпа работа. Да. Разходи предимно. Няма кой да ти яде автомобил. Това са сложни състезания. Аз организирам безплатно. Ти караш ли екстремно, ми кажи? Не, аз въобще не си падам по тия коли. Едно време имах 12-13 коли, нямах книжка. Само с шофьори съм починал от малък да ме возят. Въобще не мога да се занимавам с такива глупости. Предпочитам да говоря по телефона и да бачкам отзад. Сега беднотията ме кара да карам и аз кола. Не ме интересуват колите. Обичам големи американски дълги коли по 8 метра, примерно, които возят сема си в потьойва си и мога да ядеш, да пиеш, да спиш и да караш. Ми има метра. Паркинги, има паркинги навсякъде, няма страшно. Е, ма ти нямаш работа такава, която е из центъра. Аз като имам център, да се гледам да бегам от София. Места. Аз съм избягал от София в последните години. То е отвратителен нашия град. Те го унищожиха. Да. Значи от точка до точка вече аз и половина нервната система да мога да ти замине. Ето сега вчера си говорихме в студиото за това как тротинетки, велосипеди, мотопеди, електрокари, щях да кажа. Може и такива да има. Но те биха облегчили движението на София, просто да имаме търпението да го въведат от общината. И културата. Трябва да се намали ръста на града, това е единствения шанс. И как ще се намали? Ще изгониш? Ми не, просто да, бизнеса да се изнасяте. Сядат и администрация тук. Значи всички мижитурстват по административните системи. Това е бизнеса да се изнася поне извън града. Иначе този град ще стане отровен. Както виж, това е най-мръсният град в цяла Европа. Като погледнеш горе от Витоша, мога да видиш една мизерия. Аз 98-ма година почти избегах от София.
и живея се по морето, защото въздуха ме храни. Сега, като... И как работиш? Какво работиш? Нищо не работя, аз съм пенсионер човек, не мога да занимавам с работа. И то на 50 права, години ти е време. Права различни неща за удоволствие. Значи думата работя означава роб, който се поти. Аз не я използвам въобще, защото те програмира да бачкаш. Така че за мен правя неща, които ме забавляват. Игра си. Ние мъжете си играем. И жените трябва да си играят. Така, да, за да не ставаме лелки и чичко. Ние сме така. В началото, Свети, си говорихме за скъпите играчки на мъжете. Да. Ами скъпи, ефтини, колко има. Лоли, часовници, пури, бижута. Скъпите са за богаташите. Значи, милионера може да си купи за 1 000 000 часовник, защото за него не му пука, разбираш ли, яхта. Но хора има, дето нямат пари за такива играчки, могат да играят на фуники. Това не е задължително. Да говорим за скъпите работи, защото така игнорираме една голяма маса. Верно, че скъпите ни плащат да им рекламираме марките, нали? Ама трябва да се съобразяваме с общото. А как си почиваш, като смяташ работата за забавление? Еми, аз винаги си почивам. Значи, това е моите... аз ставам когато си искам и лягам когато си искам. Това е първото нещо, което правя от 10 години. Еми, си голяма свобода. Равното лягане? Опитвам се, значи да ти кажа, че се учих 2-3 години да си лягам нормално, понеже съм свикнал цял живот да си лягам към 4 сутринта. И да спя по 4 часа. Докато правих активен бизнес, това в продължение на 15 години, спех по 4 часа, даже в продължение на 6 месеца съм спал през ден. И това, за да мога да бачкам, спех в офиса през повечето време, на земята в началото, защото нямах пари за креват. После купих за 90 кинта един наговаем креват, не успях. И после, като направих 10 офиса, вече имах всеки екстри в тях, за да мога да бъда роб на бизнеса. Добре, че се поотървах от тази цялата работа. И сега и телефон нямам и се чувствам добре. Как искам нещо телефон? Да правя. Включвам го, когато реша. Примерно месеци наред не съм имал. Това е свобода. Не съм имал телефони, нищо. Въпрос е с колко неща се ангажираш и на колко неща се слугуваш. По принцип, предметите, бизнеса и всички тия щуроти са създадени те да ме обслужват, а не аз да им рубувам на тия неща. Принцип, в един момент така? Ние почваме да правим нещо, натрупваме страшно много глупости около нас и те ни убиват, те ни връзват се ни вериги. И ти имаш 10 коли, не можеш да платиш гражданските, не мога да ги правиш, почваш да бачка за тия бокуци, по-добре ги свърли. Защото животът е най-малко нещо, което най-бързо ще свърши. Значи, ломарините... Изхвърлил съм, аз имам 2-3 коли, такива, в които 2-3 коли съм забравил. Събираш всичко и изхвърляш. 2-3 коли съм загубил, даже две ги откраднаха и ми се обаждат приятели от OLX и викат, бе, тук твоята кола продава някой в OLX. И аз му звъна на пича, викам, брато, откраднал съм и колата. Викам, качи ли един воз, той някъде в провинцията е вземал. И закари там я подарих на един друг. Сега последната изчезна, пак я продават някъде. Аз ги зарязвам по разни места и те изчезват. Става въпрос за това. Говоря за вещи, за дрехи, за вещи. Неща, от които ти вещи. Се решаваш. Дребни вещи. Това са едри вещи. Пък. Неща, дребни, които ти решаваш и изхвърляш от живота си. Мъжете ами, по принцип по-лесно разчистят. Правил съм много пъти това нещо. Да ти кажа, примерно цели оборудвания с дрехи, къщи, всичко на боклука. Мога ти кажа, само 7-8 офиса и 3-4 апартамента. Решаваш и свърляш всичко. Това е. Аз съм и такъв... събуждаш се и започваш на чисто. Отърваваш се от нещо, сменяш града, сменяш държавата, висиш някъде друга, да дишаш спокойно въздух, дайте събираш си. Дайте пак да си поговорим за безопасното каране. Тези дрифтове, за които аз много се впечатлих. Те беха много готини, когато беха underground. Значи тия неща беха супер, когато беха незаконни. Първо отиваш със собствената си кола, огромни разходи, сега тук търсят спонсори, искат някой да им плаща за удоволствието. Второ, властта те гони. Никой не ти дава право да го правиш. Да, ма ти го правиш 3 часа сутринта. И трето залагата. Това е огромна сила, огромно нещо, огромен ентусиазъм. От тук вече се губи. Като почва да стават легални работите, не са интересни. Поне за мен. Поне за мен. Както и свободните двубои. Едно време беха забранени, биеха се в клетки на затворени помещения и сега всички станаха спортсмени. То не е интересно това. Значи, какво значи да се биеш? Боя трябва да защитиш честта си, достойнството и семейството. Или живота си, а не се бие за пари, братче. Затова не е интересно. Като underground вече е интересно, защото това е извън системата. Значи тия, които нощем ми свистят под прозореца и аз се обаждам непрекъснато на 112 и там... Знаете ли кое е гадното на 112? Че ти винаги като се обадиш, трябва да си кажеш... Чакаш. Не, трябва да си кажеш името. И те вече знаят, че има една луда, която... Всяка вечер или през вечер, в 2-3 часа... И да заспиваш, и няма билки, да чуваш нищо. Не заспивам, те свистят. Пиеш си билките рано, това са чаи от тинктури от различни билки. Но аз си мисля, че имат някаква връзка. Няма да чуеш нищо.
имат връзка с полицаите, защото не може полицаите да дойдат да ги разгонят едната вечер, другата вечер, като не се обадя. Значи ясно, аз няколко пъти им казвам, сложете патрулка там, те си правят по-скоро там. По-скоро трябва по друг начин да се погледне на този проблем. С едно решение, примерно със създаването на място, където тези хора могат да ходят и да карат, да тестват автомобилите си, да направят всичко това, което ги кефи да правят. Не, си правят каквото искат хората. Не се фащи за тези дребни неща. Не е така. Да си го правят, но на правилните места. Нашето общество има огромни проблеми и някакъв глупак дет си кара колата шумно, няма никакво значение. Значи има хора, дет няма какво да ядат. Шумно стича за сутринта. Абе стига с това шум, бе. Значи щом не спиш, значи не ти се спи, бе, сестру, или цяла нощ не си прила, цял ден не си прила нищо и затова не мога да спиш. Или с нервите не си добре. Който уморен от бачкане, лега като труп и умира. Значи това са безделници, дет не мога да спят. Аз го знам, защото не съм спал години наред. Не, по-скоро ентусиасти, независимо дали си спал през деня или не. За тези, които се будат, разбираш, просто от шума. Щом си уморен, не мога да събуди никакъв шум. Нека се кефят момчета с колите. Нека се кефят, но някъде на други по-подходящи места, защото това е и опасно в града да се случва. Само да кажа, че току-що ме нарекоха безделник. Не, бе, говоря за всички мои. Значи, смъртно съм изморена, като си лягам и се събуждам. Като много работиш, се превъзбуждаш и не мога да спиш. Аз затова не мога да спиш. Добре, съгласен съм, че може да мина на това. 500 телефонни разговора, минаваш 200 км, се виждаш 50-100 души на ден. Ти бръмваш, нервната система ти е на високо и ти въобще не можеш да заспиш, продължаваш да си активен. Другите са големци, които спят цял ден и през нощта си живеят. Ево им прави, нали? И така има два варианта, но аз ще дам билки. Ако искаш да дойда специално ти да разкажеш за моите билки, защото аз с билки се лекувах, тъй като от този милионерския живот, дет не спех 10-15 години. Ще и излекува ли се? Ами излекувах се първо. Две години, не ти кажа. Аз веселби, ядене, пиене, тренировки, глупости, не мога и да хода. Болеха ме всички стави, сухожили и така нататък. Минахме вегански системи, после на вегетариански, но с билките. Брадата ми беше побеляла, стана ми черна. Успях да се да стана професор. Да. Но тя е доста сериозна тема, защото трябва да се задълбаваме в генетика, биохимия, това е също рутина, нали? Може някакви сега прости рецепти. Сега пък вече съм изненадана, ама знам, че да, билките работят с натрупване. При тях не става там така, е процеса, че пиеш една седмица или месец. От 3 до 6 месеца трябва да практикуваш какъвто и да е режим. И то с определен начин на хранене, за да мога да помогнеш на организма да си влезе в форма. Е, тоест, знаеш какво се получава? Генетичният материал, който ние имаме, аз не знам дали повечето хора знаят, ражда се с една генетика, нали? Да. Другата генетика се казва епигенетика, от начина на живота ти, тя се развива. Повтаряш едно и също нещо, се променяш на генетично ниво. Оказа се, това, че го знаят китайци, индийци с хилядолетия, че има системи за удържаване на младостта, че живеят по 200-300 години, разни легенди, нали? Ние, нашата тук западна система, нали, караме с техниката и с доказателствата. Материализма е обзел западния човек. Но материализма доказа преди 7-8 години, че тази нишка, която носи ДНК информацията и се отпечатва във всяко ядро на клетката, тя се казва теломер, 2 метра дълга, като се родиш като малък. Като почнеш да правиш грешки в живота си, се получават генетични мутации, тя се скъсява и това е намаляването на живота, т.е. и започваш да се състаряваш и да се унищожаваш. Но при определени условия, контролни групи от хора А и Б, им се земва теломера, им се взема от, т.е. взема им се клетка, премерва се дължината на теломера и при 3 месеца начин на живот на едната група и на другата се вижда, че всъщност този теломер от скъсяване започва да се удължава. Това означава, че има теоретично, практично доказан метод за удължаване на младостта, т.е. можеш да върнеш времето назад и да регенерираш. Нали, това доказва, нали, че всички тия твърдения на различните стари народи, както и разни мистици, има истина в това. Има големи изследвания сега върху различни лекарства, които мога. Аз знам едно-две лекарства, които мога да ти кажа. Нали, но те не са пуснати свободно на пазара и се правят още експерименти с хора. Аз правя експеримент с едното сега върху себе си от време на време. Не, че докторе, е позволено. Може ли персонални срещи да си направим? Да, бе, това не е за масата. Да, смисъл, аз разказвам принципно нещата. Не ще ти разкажа на интересни добре, неща. Добре, нека да пуснем едни реклами и след това продължаваме с интересните въпроси. Аз вече имам много. Значи аз Киро Скалата и Цвети съм ги поканила по повод техните събития, които ще организират, а изведнъж
посоката на разговора отиде съвсем друга посока. То живота е огромен посоката разнообразен. Посоката отиде другаде. Живота е разнообразен и ние си говорим да, за всичко. Ние, да, сега гледай как се прехласнахме, като ти обясни как бързо ти е почерняла брадата. Ще направя серия от гостувания, в които ще разкажем, ако искаш. Много държа. Кажи ми първо, това, за колко време ти почерня брадата. Ами, иначе аз разбрах случайно това. Почнах да се стягам, защото трябваше да се готвя за един филм реално. Тогава и не мога да влеза във форма и тогава разбрах, че положението е зле с мене, нали? И тогава промених целия си начин на живот, защото имах и дискотека, искам и не го добре, че ми фалират. Иначе този начин на живот убива. И почнах да пия тия билки, да правя експерименти, изследвания и така нататък. И не знам, мога ти кажа, сигурно са минали 5-6 месеца. И то жена ми вика, ти си по бялата, брадата ти беше бяла, почва да става черна. Аз вече продължих още 6-7 месеца, нанюхах кои са билките. И така, да, на някои приятели, те са, значи, като не си свикнал с тях, те дигат много, те са стимулатори повечето и да, си като надрусан, но може да бачкаш, ако си работник, нали, ботваш човек, ще ти помагат, нали. Ако трябва да спиш, няма да може да спиш. Затова имам една формула, която е за спане. И имам и още една формула за мъжкото либидо, да се обаждат, за да... Но не ги продавам, аз за себе си ги знам тия работи. Да. Анонимни. Сега ще се върнем след малко към твоето събитие, но нека, понеже Цвети от сутринта тук, нека да видим какво беше това събитие с дрифтовете, заради което всъщност ние се свързахме с теб. Да, в момента организираме доста интересно събитие във Варна тази седмица, в петък и в събота, два дни. Дрифт състезание, което е балканско. Балканско дрифт състезание, Балканс дрифт суперкъп се казва. Поканили сме от балканските страни, от пет държави. Сме поканили шампионите, пилоти, които вече са се доказали и са се развили в дрифт дисциплината. Да, в страната си. Пък и има доста, които са и на европейско ниво, на световно ниво също така. И се събират в България, в нашата Варна, за да се борят за купата на Балканите. За коя поредна година се провежда? За втора година го провеждаме. Като идеята е все пак да направим едно събитие, което да си е чисто насочено към спорта и дрифта като дисциплината и в същото време да покажем колко е интересно то като шоу, много е атрактивно за гледане, но и също така да покажем как се правят такъв тип събития и къде хората могат да практикуват тези спортове. Съпътстващи събития правите ли? Ние с мокра фанелка? Не, нямаме все още, но ако искаш, да можете да изглежиш. Може да ме поканите, да, аз правя силови предизвикателства. Те момчета където карат силно си, доста атлетични, да, и здрави. Мога да им направим едно такова силово предизвикателство, което ще им подарявам различни неща и аз. Добре, твоето събитие, което организираш, не е ли мъже на силата, така ли? Да, крале на силата съм. Това го правя 20 години. Те, които не са запознати, ще пускаме ли видео или не, за да разказвам без видео, ако трябва. Значи кралена силата... Хайде да чакай малко да пуснем нашите зрители да видят, да, и след това ще разкажеш какво е това кралена силата. Да, аз мога да говоря и върху него. Не знам сега ще какво видим. Е подготвил редактора горе. Нали? Нека да видим. We'll be right back.
много атрактивно. Ами, те, не знам дали се разбира, той клип е атрактивен, но идеята на шоуто, което започва преди време, беше да запознае всеки един обикновен човек с положителния ефект от упражнения с тежести. Тъй като, не знам, ти си малка, но социализма, този спорт, бодибилдинг и силови спортове беха нещо като западно влияние и не можеше да бъдеш як, освен ако не си полицай или военен. Тоест всичките професионални спортисти бяха в армията или в полицията, за да могат яките да не правят революция, да служат на държавата и на режима и да бият революционерите. Но в Полша, Унгария и Чехия скочиха спортистите и направиха революция. Руснаците ги смачаха с танкове тогава. И всъщност тия, които почнахме да занимаваме с тия силови спортове, бяхме като нещо извън закона, 80-те години. И 90-те години, като почнах свободата, нали, можеше да се говори, да се прави всичко, аз в Америка вех обучих се по тия въпроси и преди това, нали. И почнах да обикалям така и страната, да обучавам безплатно хора, да им показвам колко е хубаво да тренират и събирах тия говеда яките, които дигах по 200-300 кг. Тогава работеха в силовите групировки тия момчета, които бяха яки. Хората не искаха да говорят с тези бикове, защото се притесняваха, че са мутри, бандити и престъпници, но повечето от тях са много готини момчета. И така излезоха от тия мазета и той андерграунд на сцената и почнаха да общуват с обикновените хора, да ги водят по предаване. Ако си спомняваш едно време и Крика, и Лежанката, хора, които са били персона нон грата в светския свят, защото вика тия само за охрана и за страховити. А също са готини. И после го промених шоуто, започвах само да вода, да не правя състезания между силните за атракция, ами само състезания между обикновени хора от 4 годинки деца до 7, от 7 до 13, от 13 тинейджери, възрастни, ветерани и топ ветерани. Значи над 65 години са топ ветераните и правиме го някъде, го обявявам. Сега това, което нали, може би ще анонсирам, защото аз правя непрекъснато, като имам излишни пари от някъде, ще бъде в Севлиево на 11-ти, петък се пада, 16 часа. Ще покана интересни шампиони, ще отправим предизвикателство към публиката. Аз събирам някъде около някой път от 5 до 8 хиляди лева награди, които подарявам на всеки един. Идваш, правиш една серия на Лежанката с 5 кила дъмбели, ти подарявам нещо. Правилно, сокче, протеинова вафа, здравословна напитка. А най-добрите първо, второ и трето място имат по-големи награди. Някой път колелета, карти за фитнес, всеки такива неща. И всички си тръгват доволни. Снимат се с шампионите, които съм поканил. Може да са борци, щангисти, гимнастици, културисти, мадами, разбира се, без жени не става нищо. Две плейметки, манекенки, красавици, за да има цвят. Всички си остават спомен, филмирам го и го излъчвам. Сега предаването ми Фитнес Мания, надявам се го стартирам от ноември в някой ефир, за да знае може и при вас, нали, в което да продължавам да промотирам здравословния лайфстайл. Но най-вече здравословния дух, защото това тялото всъщност и духа върват в една посока. Ако предсакваш едното и другото се разваля. И така, мога да те покана и тебе, както известна манекенка, да дойш като специален гост, да раздаваш подаръците на децата, да ги прегръщаш, да се снимат с тебе. Тя вече каза, че не иска това да се знае драмата. Ще има ли? Виж сега, може да правим и дрифт някъде. Аз ако сега организирам ни на едни по-големи паркинги, като демонстрация, но примерно ето хамър, да кажем, има един як, който го дъпа с ръце, правим, ползваме го като силово шоу. Ако имаш две дрифтови машини, може да ги държи някой така як, да направим, да ги съчетаваме. Тоест, мене сценария ми е всеки път различен. Може да се съчетае с коли, може да се съчетае с строителство. Ами, значи, идеално може да се направи една установка и да се направи демонстрация как ги дигат дори. Нали? И след това пък те да завъртат с колите нещо. Аз се кефа на тия коли, но по принцип, нали, не съм аз самия фен, не се занимавам. Гледам така. Американски стари коли харесвам. Колегите ме питат дали да пуснем едни снимки, които си ни донесъл. Ами това е интересно нещо. Защото са много интересни. Да, може. Ако имате готовност, колеги, можем да видим снимките. Тук ще разкажа, да, за това е за последното ни мероприятие, което... Това е дядо ми на тази снимка. Значи той се казва Кирил Вълчев. И е преди 9 септември е учредител на Демократическата партия и музикалния оперен театър в София. Всичките тези снимки ли са дядо ти? Е, отясно е той, да. Да. Бил е много як, ето го, с Дан Колов е тренирал борба, значи смятай борба, политика, адвокат гордеш и пеене. Гордеш ли си с него? Ами аз не съм го видял, аз съм кръстен на него, ето тук с... Той е бил околистки управител, кмет, много различни места. На кой град? Ами на Пазарджик, на Кубрат и в Охрид, защото тогава са, и там сме, да. Той е българска част било, преди 9-ти, но ето това е с английския посланник тук. Последно в Кубрат живее човека и комунистите идват, това е неговия личен автомобил. Между другото на Лили Иванова, баща му е бил шофьор в Кубрат, е на тоя Форд.
И като идат комунистите, го изселват него, заедно с баща ми, чичо ми и баба ми, и го пращат в едно село, където е роден. Не го пращат в лагер, защото тогава неговите братя са имали връзки с червения поп, не знам повечето хора, имаше такъв един революционер едно време, преди 9 септември. И той ме бил приятел и всъщност те го спасяват. И го изселват на село човека и тот адвокат, както виждаш, общественик, човек на политиката, трябва да бачка на лозето, за да оцелее и не доживява дълго време, нали? Но в това село се казва Црънча и ако има още един материал, ще пуснем какво направихме. Преди 15 години правих пак Крале на силата това шоу. Селото, аз нямам там земя, нямам къща, нямам нищо, трябва да си купя една къща, може това да направя. И подарих цяла фитнес зала на това училище, казваше се в Силовески. Това е Црънча? Да. На това училище подарих една фитнес зала, плюс топки за футбол, волейбол, заради баскетбол. Връзката, заради връзката на дядо ти. Кметът Гълъб се казва тогава, Бог да го прости, ни намери и каза, бе, тука Киро Скалата, това нова, елате да помогнете това село, така, така. И ни покани, той кметът ме задърпа, аз даже не съм, нямам... Това имам... е фитнес залата, която ти направи. Ама гледай сега какво става. Значи тази зала преди 15 години е права, след това преди няколко години училището затваря, разруха, всичко е унищожено. А уредите какво стана сега? Сега ще ти кажа. И с един момент ще и да разпродадат цялото училище. Обаче един младеж, това момченце от ляво Борето, се връща от Англия, той е живел 10 години в Англия. Купува си къща в това селце и с обществен комитет спасява училището от разпродажба, разграбване и разрушение, намира уредите, някои са изчезнали, възстановява ги, прави ремонт с приятели и отваряме сега фитнес зала отново в селото. Плюс това сме поканили тук един известен шампион по културизъм Орлин, който е многократен шампион на България, да направи на демонстрации за баби, и за млади, и за възрастни. И аз отправя на лежанката едно предизвикателство, в което да се включат малки и големи. И съм им подготвил такива билкови напитки с разни сок от чия, малко протеинови вафли. Абе, такива неща, хората награди, се символични. Хората се снимат с културист. Символични награди, да. Идеята всъщност беше да се направи един празник на това, че все пак хората са успяли да спасат училището, защото то е едно училище, село без училище е нищо. Като това е място, където се развива, вече един спортен клуб се нанесъл всъщност, тази фитнес зала, която са създали със собствени средства всички местни. Нали, са оправили уредите, защото те сигурно са били спотрошени. И това е едно ново начало, което е хубаво да се види. Аз сега, следващата седмица, ще бъда, т.е. тази неделя, ние ще даваме преданието по-късно, отивам в едно друго село и правя същото нещо. Там от 5000 души, 700 човека са останали. Кмета се запознах, голям ентусиаст, такива ела да помогнеш, той ще прави народни борби. И аз ще направя пак едно предизвикателство на лежанка, и така ще ги учим децата. И съм подготвил към 2-3 хиляди лева награди, такива пак хранителни добавки, всякакви неща за участниците. Ще го филмирам с две камери. Тук много бързо, тук за два дена ми викнаха, три нямах подготовка за телевизионен екип и затова материала не е толкова професионален. Но на следващото шоу, ще, надявам се, там ще има и поне 2-3 хиляди души, защото то е голямо събитие. Но тези събития са благотворителни. Значи аз някой път намирам от някакви пари, нали, да покрия разходи за диджей, за реклами, за хонорари на участници, но много такива известни да идват без хонорар. Покривам, нали, транспорт, хотел, храна, но примерно идват те така да помогнат. Данчо Йовчев миналата година се включваше в това, сега се включи един известен борец, всякакви шампиони по културизъм и фитнес маняци идват и се кефат това нещо. Пък и те се изявяват много на сцената е хубаво, това, което правиш, и мотивират хората. Мисля, че това ме... Последните 3-4 години го почвах да го правя. Преди го правих, защото имах много мангизи. Сега като нямам пари, пак го правя, което значи е възможно да стане и без пари. Въпросът е, че може да... Това е като заразно нещо. Харесва ми, увлича ми тоя и оня. Надявам се, нали, да зараза още такива 3-4. Еми, това е и цвети, на кое... да. И на цвети това се е случило. Тя от едно, второ, трето, от една фотосесия, тя започва да организира и събития. Да. Ама започва да организира събития от това. Нали, то е умението да се вдъхновяваш, аз така го наричам. Ами, аз ги правя да вдъхновявам другите. Аз, като съм бил малък, съм се вдъхновявал от най-малки снимчици от стрелбищата на яки мъже. Но то ти и шампиони. Трябва да си вдъхновен, да, за да го предадеш, да, това нещо. Гледахме филми, ако видиш някой такъв як батка да ти разкаже нещо, беше голямо събитие и месеци наред говориш. Сега
Надявам се. Аз като хода по света за 20-ти години съм срещал много хора. Мога ти кажа и в чужбина срещам някой момче и той ми вика на масата. Кире, ти не ме помниш, разбираш, от някакво такова шоу. Аз едно време се запалих. Сега съм тук модел, тук станал друг актьор, трети културист, направил си зали, шампиони. Даже един младеж го срещах на много необичайни места. Правих един турнир в един Сливен същия, той участва. Оттам отивам в затвора в Бургас и той там пак участва, защото ги прави в затворите тия турнири. И във Варненски и в Бургаски съм ги правил по няколко пъти. Отивам в Лондон, братче, и той там участва. Значи смятай, навсякъде се обикалям, интересни хора се завъртат. Но той беше голям образ. Значи той от спортист в Сливен го прибрали и после отишъл в Лондон да живее. Не знам, света е огромен, обаче някой път се смалява в някои точки. Да те върна към пак поддържането на тялото. По-лесно ли ти е сега да поддържаш форма или по-лесно ти беше преди? Сега, каза, че си на 50 години, значи, ти си го каза. Много по-трудно е сега да си много толкова силен, колкото си бил свикнал да си. Значи аз по принцип съм слабовата структура, е финна, така атлетична, с тънки кости, но съм много силен физически спрямо тая мускулатура и тегло, което имам и съм свикнал с тази сила от малък. И да ти кажа, тая година ми се позагуби силата и съм много тъжен за тази работа. Може би е от следствие експеримент, който правих отново. Три месеца ядях на 24 часа веднъж. Идеята на този метод на хранене е да можеш тялото да накара да изяде всички стари клетки, за да може нови да пораснат, без генетични грешки да се подмладиш. И понеже мускулите имат памет, тялото ми изяжда старите мускулни клетки, тая памет за силата е определена, може да изява и затова се чуда дали е така е станало. Това е моя логическа, защото спрях, нали, да го правя. Това въпреки, че тренирах интензивно с този глад и първите два месеца бях много добре. Тоест аз не препоръчам неща, които не съм експериментирал върху себе си, като разбира се доста съм чел, имам и други зайчета експериментални. Това на 24 които... часа веднъж хранене съм го правила аз неволно. Много е хубаво. Да, и ще ти кажа какъв беше ефектът върху моето тяло, но нека да направим едно кратко прекъсване за реклама. Говорихме си преди прекъсването, че аз ще ти кажа как влияе това ядене веднъж на 24 часа при мен. Аз наболедувам последните 15 години. Да, това също засилва имунната система, всички отрови, тялото ги използва за гориво, защото не ядеш 24 часа. Освен това се подновява цялата хормонална система, защото всяка хапка храна стимулира определени ензими и хормони и като спрат да работят тия жлези 24 часа, те си почиват. Така че е много готино това нещо. Да, аз без да искам го направих, просто защото цял ден съм на работа, няма кога да си взема храна или аз не искам да взема просто нещо. Да, по-добре да не ядеш, по-добре да яш нещо. Предпочитам да си взема едно кисело мляко и две варени яйца. Особено след 40 години не бих препоръчал на хората много да ядат и особено в тия времена, когато храната е пълна с химикали и ГМО. Това не е старата соц храна, която всяка една беше супер биологична и трябва да струва хиляди всякато. Ама след 40, някой казва, бе, аз напълнях, не знам защо. Ами, напълнява, ядеш, защото бе, човек, метаболизма изобщо не е се забава необходимо и не се да ядеш толкова много. Да, ти трябва да ядеш наполовина, 50% от количеството храна, което си ял до сега. Ако някой се натоварва много физически, да, но по принцип натоварване да след 40 също не могат да бъдат много големи, защото съединителната тъкан се разрушава много по-лесно и тя е 90% по-малко кръвоснабдена. Да кажем, мускула се възстановява, защото той е много силно кръвоснабден. Отиват хранителните вещества и кръв влиза, обаче съединителната тъкан, говоря за хрущяли, сухожилия, всички тия неща, те се нараняват и им трябва много по-дълъг период за възстановяване. Така че тренировките или ще бъдат по-кратки, нали, един път кратки, един път много дълго време ще се почива между отделните мускулни групи. Но аз, примерно, сега като съм на сцена, нали, ще бъда, трябва да се изглеждам, може за зрители трябва да се направя, нали, си има снимки, се понапъвам малко. Доста по-трудно ми е преди. Но пък аз съм много по-спокоен сега и много по-добре знам нещата. Докато си млад, много се превъзбуждаш и се изфърляш, примерно, правиш рекорди, които те разрушават обикновено, защото ентусиазма и психическата енергия ми е много по-силна от физическата енергия. Обикновено духът командва тялото и ти като му кажеш на това тяло, давай, то изпълнява, ако имаш наистина истинска воля и дух и после тялото почва да заето, защото то не може да смогне на това нещо. Даже ако човек си мобилизира сега мускулатурата твоята, на 100% костите ще се счупят. Ти да, може да дигнеш 2-3 тона, защото Господ е направил много силен, но ти не можеш да мобилизираш цялата сила едновременно на всичките мускулни влакна. Тоест, то става с психическата сила и с производство на нервно-мускулна връзка.
Абе, аз преди няколко дни разказвах в студиото как само от тренировка 3 седмици лятото без треньор си повредих коленете. Да, клякахме както сега, трябва, уж да се напрегна, уж лекичка тренировка вкъщи, обаче то не става. Човек се увлича, не това ти казвам. Проблемът е с увличането. Затова контролът е много важен. При това, ако аз също нямам все още самоконтрол. Аз съм още миналата година скъсах едно въкно тук, защото гледах се едно маце да се набирам. 1, 2, 3, 4, 5, крат се и после седиш. А Цвети, ти какво каза, че тренираш? Освен ски. Ски. Да, майка за ски. Карам ски като хоби. Ей, това никога не мога да го направя. Много готин спорт, обаче пак скъп. Тя обича скъп. Трябва спорт, да опиташ. Значи, не, пак има скорост. Зимата и не обичам пак има скорост. Значи 50-60 кинта карта, 2-3 хиляди лева оборудване и цял ден висиш по опашките да се пуснеш 5 пъти. Да, всеки спорт. Е, това е. Това, обаче аз карам, за съжаление, но ти казвам, че идиотизъм. Седиш там като идиот на опашката. Да. Защо седиш като идиот? Само на Помпоро с удоволствие да карам, защото там е слънчево и мога карам по фанелка. Дори и гол до кръста. Като се качеш на Банското, забуха студа. И тук горе на Черни връх при нас, горе да Оборовец става. Иначе студ огромен. И ние седиме като изроди в тия лифтове. Ти зъзнеш като ненормален. Как се горе и се пуснеш? Това е страшна глупост. Но и аз съм се участвал в тази глупост. Еми, да. Това, значи, всеки заболял, държа, те и тренировките също. Също нещо. Значи, това си е заболяване, човек си измисля някаква страст, някакво заболяване, почва се чуди как да му стане професия, после как да изкарва пари от него. Така стана и с мен. Аз обичам да тренирам, да съм мяк. Полека-лека почнах да продавам. Моля ви се, ще свърши предаването. Ние след малко имаме да пуснем и едно интервю на Жана Кошева, втората част. Но искам да ми кажете за половинките си. Ще говорим ли за тях? Тя да говори. Приемат ли вашите половинки и хобитата ви? Да, моята половинка приема хобито, няма нищо общо с този автомобилен свят. Нито е модел, нито е автомобилизъм, нито участва в телевизионни предавания, нито организира събития. Да. Нищо! Това е хубавото, защото с него си имам отделен свят, който няма общо с моето ежедневие. Да, ма ти си красива жена, не ревнува ли, когато организираш събития? Тя го адресирала. Не. Важно е всеки да се чувства свободен и да прави това, което го прави щастлив. И да си имате доверие. Да, това също. Иначе няма смисъл да сме заедно, ако си нямаме доверие. Ами, горе-долу е така. Аз мисля, че е по-добре да правите едно и също всичко заедно. Заедно да си лягате, да си гледате ние същи филмчета, да си ходите, си спортувате. Защото не казвай, реално, тя да прави с нея. Аз казвам, това е моят принцип. Значи, животът, Господ е създал мъжа и жената, за да бъдат едно съвършено цяло. Те не са два отделни елемента, те са едно цяло. Един без другия не може и не може да съществуват съвършено. Абе, какви теории говориш? Това ти не са кой теории, го прави това? Това е истината. Значи, и ти, не кой го прави, какво ми интересува, кой какво прави. Значи, ти ако ние гледаме, ти постигна ли съвършеното? Цял живот го постигам. Винаги, с всяка една жена. Но защото първо умееш да правиш компромиси. Не, значи първо умея да завладя. Значи първо мъжът трябва да завладее жената така, ако може да завладее с любовта и страстта си, и тя да го завладее предвид това, за да може той да се впусне в тази авантюра, защото тя те завладява и ти се фърляш. Не щеш да кажеш подробности, то остава 30 да секунди. Ми 30 секунди. Това са подробностите, драги зрители. Мъже, завладявайте жените си, живете с тях всяка една минута и секунда и не се отделяйте от тях. Така ще бъдете наистина вижте много какво по-щастливи. Значи, ще ви кажа. Цвети или нейните състезатели, които ще вземат, нали има места, първо, второ, трето? Да. Тези, които ще спечелят първо, второ, трето място на състезанието за дрифтовете, ще дойдат на гости в нашето предаване. А Киро ще дойде да ни разкаже с какви билки да се подмладим, как да поддържаме хармонията вкъщи, дори да не сме семейни, как да един мъж да завладее една жена, а как пък тя да бъде оставена да бъде завладяна. Но сега продължаваме с втората част на интервюто на Жана Кошева. Да се каже, че все още се учим от чужденците на стил и отношение? Не. Не се учим на стил. България, между другото, е държава, в която новостите навлизат много бързо. Модата навлиза много бързо. Това, което вчера си го виждал по подиума, след един месец може да го видиш тук по улиците. Чужденците са по-предпазливите, чакат да видят, че стане ли, няма ли, това ще се наложи ли, няма ли. Сега се прокрадва тенденцията един цвят куркума. Преди време, като влезе горчицата. Нали, всичко навсякъде беше горчица. С чужденците не е така.
Така че ние сме по-смели в това отношение. Повече се хвърляме в модерното. Да, ние експериментираме. Добре, да покажем част от дрехите, които си ни подредила. Аз искам да си изфукам на Гергана Стоянова, да види какви хубави дрехи съм избрала за нея, защото аз знам, че тези неща ще стоят страхотно на нея. Така че... Ще ти покажа нещо, което ми е супер любимо. И много пазихме в тайна, откакто сме го направили, за да не го видим на пазара, преди да сме го пуснали ние. Значи това е едно палто. Леко палто е. Не е за тежка зима. Да кажем, че с него ще ти е трудно да мръзнеш по спирките. Това е за октомври. Да, не е за тежък студ. Изненадата в самото палто, което е тип кимоно. От каква материя е? Кашмир. Това е кашмир. Вълна. Изненадата е гърба, който е картина. Страхотен. Направено е като рамка и стои страхотно. Ние сме много, много горди. Имаме за различните цветове различни картини и всеки клиент може да си избере художник, който иска да носи на гърба си. Имаше парад, хора бяха облечени като картини, разхождаха се и оттам дойде идеята ми. Хайде да направим и ние да покажем малко изкуство в градската. Представете си, това ще бъде нещо като ходеща галерия. Ще бъде много яко. Така че това е едно от нещата, които са ми любими и което ние предлагаме за новия сезон. Защото тенденциите сезона, това е нещо изключително сложно. Може би какви ще са тенденциите, не ме попита какви ще са тенденциите. Но ти ще си кажеш. Не ме питай. Значи това е работа на анализатори, на модни критици. Те гледат хиляди колекции, правят, смятат. Дизайнерите просто хрумнало ни да си направим галерия на улицата и си я правим. Значи мъничко ще мръдна това и ще ти го облека, за да го видиш. Ето. Да, според мен и на Гергана Стоянова ще стои страхотно. Гери ще ти стои. Да, със сигурност. И цвета. Аз много обичам и я карам да се облича в тези светли цветове, защото мисля, че много добре и стоят. Има различни цветове и различни картини, което е хубаво. И сега не на всеки му отива този цвят. Не съм убедена, че и на мен ми отива, въпреки че много ми харесва. Друго нещо, което искам да ти покажа. Това са мостри. Това е... това е уникално. Рисунка, която страхотно направила. Отпечатана е върху гърба. Залагаме на изкуството. Толкова много асоциации. Да, на ръчния труд, на вниманието, отношението. Мисля, че в последно време малко го губим с тези. Става ми тъжно, знаеш, когато вървя в парка и видя седнали хора и си гледат телефоните, вместо да си общуват. Бутат, имат бебе, имат живот, нещо страхотно им се е случило. Те бутат количката и си гледат телефоните. Може би това се опитвам. Тук, какво иска да каже художник? Това иска да каже художник. Хора, обичайте се. Просто това е... Няма друго. Общуване, което... общуване. Да. О, това е малко, страхотно. Малко Гери, това е за теб. Любима, това е за теб. Аз това ще ти го взема. Това е моята страст. Нещо да се направи на ръка, нещо да се пипне, да се апликира. Това е нещо за мен, което има живот в него. Виж, и то диша, то може да го пипнеш, може да го почувстваш. Това е същото като кимоното, което всъщност ни показа, обаче в черно. Да. И е с... Може ли да го сложиш и него? Да преценя на Гергана дали ще изстои добре аз, нали? Орнаментика. Да няма като този с кума и сватбата. Гласих за тебе, едвам за мене. Ето го. Да. Страхотно е. Значи може отдолу да се облече друго яке, което... Сега зависи кой колко е зиморничев. Аз съм много зиморничев. Да, но това пък с един страхотен шал, голям. Самия кашмир топли, това, че е обемно, също допринася за това да е топло. Сега, в крайна сметка, това наистина не може да джапаме и снега с него, но най-вероятно ще пуснем и такива модели. Другото, което искам да ти покажа, е едно яке. Страхотно е. Което е с опция тази пола да се свали. Служи го, моля те. Ще го сложа. Тоест, имаме опцията да бъдем различни. Днес съм с пола, утре съм без нея. Ще бъда с... Сега може би не пасва точно, но...
Аз много обичам да вървя и да се развявам. Значи, ако всяка жена върви и се развява с нещо, да, ще бъдем по-женствени. Ще шармантно. Ще бъдем там, откъдето сме. Мъжете станаха по-красиви от жените навън, което не е редно. Трябва да се сетим. Аз това си го представям с едни страхотни дънки. Да, нали? Може дори с маратонки, точно, с дънки, да, но пак ще бъдем стилни. А всъщност стилни. Става и за нещо наистина да вечерно, нали? Вуау ли е? Какво е това? Това е тюл. Тюл. И се свалява сравнително бързо. Изведнъж си ставаш с едно якенце. Да, зависи според случая. Сега, ако сме облекли пола отдолу, това се явява по-скоро излишно, така че... Много обичам да комбинирам дрехи, много обичам дрехи, които се превръщат от едно в друго. Обичам да сме практични, когато става дума за мода. Ако може едно нещо го ползвам поне за две неща, ще е супер. Нали, то зависи сега, ако го облечем с токчета, вече имаме една визия, ако го облечем с маратонки, имаме друга визия. Кой както му е, кеф. Имаме съответно къси панталони, рокли, имаме ризи, които са с мрежи. Това полотенце там много, да, ми хареса. Опитваме което... се. Да. Все пак е, нали, есента навлиза така съвсем сериозно. Сериозно си чука на вратата, малко притеснително. Ръто в месеците винаги ни кара да мислиме, да, за нещо топличко. Не, нещо, това е нещо невероятно различно. Също. Просто исках и нашите клиенти да имат нещо подобно. Това са неща, нещо, което е тенденция, или по-скоро вече се превръща в мода. Това са материите, които имат 3D елементи по тях. Mm-hmm. Тоест нещо някъде мърда, нещо някъде може да се пипне. Да. Е, така, ръпавинка. Това е ризата, която не подхожда на кравата. Там невероятно един ден ще направят точно такива дрехи и сигурно ще ги направя с огромно удоволствие, които са за планина, за туризъм, как да се чувствам удобно на селото. Може би ще имам такъв период, както художниците имат син, розов, зелен, моя ще бъде град, село. Де да го казваш, докато не го направи, защото, нали, знаеш, ще изчезне тази идея и ще видиш ти как. Не, за планинарите нека, ще има специални дрешки с нови иновации и всичко останало. Нали, ще бъде хем удобно, хем много модерно. Абсолютно. Различни неща представят. Дизайнерите всеки иска да блесне с нещо различно, с нещо ново, нещо, всеки се дебне, всеки гледа, излезе ли там, айде аз нещо по-различно, моите клиенти, нали? Вече никой не се бори да направи копие на марка. Има една огромна държава, която се справя перфектно с това. Да, от която, за жалост, да, нали, ние много не можем да... Но нещо, което ти е много любимо, искаш да ни покажеш? Ами аз ти покажа... Това ли ти е най-любимото? Всеки сезон имам нещо любимо. Нещо в момента, което ми е любимо и ми е супер удобно, това е моят самурайски панталон, който няма разделяне с него. И да, няма да стигне до Гери. Не, да, освен ако не ушиеш нещо, нали? Да, мога да ушия, но това е любимото ми. Ти си изключително позитивна и изключително съм щастлива, че си човек, който е артист. Въобще, когато си артист и когато правиш изкуство, трябва да го правиш първо със сърце и след това наистина да знаеш как да употребяваш таланта си. И аз съм изключително щастлива, че попаднах на теб, още повече, че правиш неща и за мен, което е много важно. Какво би казала на българката, която вярва, че никога не би стояло едно или друго? И не заслужава да носи, еди какво си, това би стояло по един начин, който на нея не е окей. Okay. Един апел. О, не, дей, това са комплексите в България и това е една огромна тема, за която някак не ми се говори, но като почна няма да спра. Виж, при нас има нещо такова, щом не си достатъчно красив, щом не си достатъчно млад, не изглеждаш точно определено, слаб, нямаш дебел, право на, да, нищо. Точно така. Не можеш да караш хубава кола, не можеш да носиш хубави дрехи. Гледай сега какви токчета сложиш. Това не ми харесва. Това на Запад го няма. Нали, този израз на Запад. Тези комплекси хората са ги преодолели. Тук, нали, щом минеш една определена възраст, вече си без права. Нали, гледай сега как се облякла в розово или... Там хората гледат да се чувстват щастливи. Може би това е най-важното, на което трябва да се научим. Така, че... Срама... Не. Скромността не ни прави по-красиви. Уважаеми българки, Вие
се научете да бъдете щастливи. Не бъдете скромни. Няма да сте по-красиви от скромността, от черните дрехи. Да. Така че научете се да носите цветно, красиво и то със самочувствие. Гери, чао! Аз оставам и продължава да се твори за мен, мила моя. Това беше всичко за днес. Бъдете с нас и утре. Четвъртък е един прекрасен ден. Да започнем финала на седмицата. Както аз обичам да казвам. Благодаря ви, че гледахте по-иначе. Останете с програмата на Телевизия България.